Освен това, властите окуражават хората да докладват за ресторанти, които прахосват продукти. В плана също така се препоръчва организирането на бюфети за официални събирания. В допълнение се забранява да се провеждат пищни пиршества. Зад кампанията, която трябва да приключи до 2025, стои призивът на президента Си Цзинпин от преди няколко седмици за намаление на разхищението на храна. Ако страната се справи с проблема, тя ще може да намали и зависимостта си от вносни продукти и подчинението от евентуални проблеми с доставките, настоява държавният глава и обръща внимание на факта, че въпреки всички усилия Народната република продължава да купува все повече селскостопански продукти от чужбина, най-вече царевица и пшеница, свинско и говеждо месо. В същото време поскъпват зеленчуците, което заплашва да се превърне в голям инфлационен проблем. Вдигането на цените накара властите да се задействат и от Земеделското министерство обещаха да се справят с презапасяването с продукти, за да се гарантира стабилно снабдяване. В рамките на кампанията кетеринг фирмите трябва да напомнят на потребителите си да поръчват само необходимо количество храна и да предлагат възможност за по-малки порции. Домакинствата също са призовани да купуват само необходимата храна при нужда от нея и да използват изцяло продуктите си.